преди всичко изглеждаше подредено. Работа, заплата, планове. Но после, изведнъж ме уволниха. Никой не ме предупреди. Просто бях ненужна. Върнах се у дома и се сринах. Не казах на никого. Преструвах се, че съм добре, но вътре бях празна. Нощите станаха дълги. Очите ми пълни със страх. Мислех, че Бог мълчи, че ме е забравил. Но една вечер, когато тихо казах: Господи, ако още си с мен, покажи ми, Той отговори: не с гръм, не с чудо, а с нежно напомняне, че още имам стойност. Сърце, което топти, има мисия, има ново начало, защото Той не приключи с мен. Ако и ти си губил всичко, но още вярваш, напиши Амин. Бог вижда и чува. Твоето възкресение също идва. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели за жена, която се нуждае от надежда. Присъедини се към нашата безплатна молитвена група. Доктор по богословие ще се моли специално за теб.